Здравейте хора, днес ще снимаме Brawl Stars с Мартин Барселона и Кристианчо. Ще играем днес с Colt. Хайде да започваме. Чакай да се отворя стар дроповете и тогава. Само епици ми се падат. Сега почвам да снимам по-често, за да може да натрупам абонати. За да стана най-известния ютубър на света. И да не ви е скучно, хора. И да не ви е скучно по цял ден. Абонирайте се, ударете лайка и коментирайте какво да играем следващия път. Без напрежение. О, почнахме. И както виждате, започваме. Сега ще скочим от тук. И има Бо. Вземете боксовете. Взимаме боксовете. Убих Бо. Ай, влизат в триото ми. Умрях. Мартин умря. Аз трябва да ида до там. Сега амулет са. Штрак. Тук има преклещи Едгар. Трябва ми помощ, иначе съм мъртъв. Умирах. Ние сме запушени. Запушени сме. Мъртви сме. Тук няма как да оцелеем. И оцелей 6 секунди. Няма как да оцелее 6 секунди. Или оцеля! Това как го направи, аз не знам. Крис, отдолу е. Да, бе, знам. Отдолу е. Добре. Това как го почнахме. Никой не знае. И... Спалнали са. Анджел Реска. И сега пак е сам, ама тук няма как да оцелее вече. Те бяха двама еднакви. Първа игра малко за разгрявка. Аз ще пусна най-тегавия герой. Да, я ще пусна Поко. Първа игра малко за разгрявка. О, нас коя е? Ще играем нокаут. Но аз ще сме на героя, не на Шели. А защо нокаут? Дайте да пуснете 3 в 3. Не. Нокаут. Ари, давай. Мартин. Давай. Мартин Барселона трябва да пусне. И започваме. Има добри. И някой ни спектейтва. Кой ли ни спектейтва в момента? Няма да разберем. Проверявам дали има някой напред. Не, няма. Чупа стените, както го правя винаги по принцип. Не съм играл Brawl Stars от много време, така че не ме съдете. Не ме съдете за лошо игране. Повече играе на Roblox, отколкото на Brawl Stars скоро. И най-много на Fortnite. Най-много на Fortnite. Ти нямаш фотки, къде ще го играеш на Fortnite? Аре, остана сам. Да видим Мартин, ако не го качиш, какво ще направи. Той само се базика, приятели. Нали. Ние сме family friendly. Важното е да е чил. Важното е да е чил, хора. Не бъдете нервни и не се карайте с хората. Не бъдете токсик. Важното е да е чил. Ама когато ви изразнат? Когато ви издразнат, просто ги оставете и ще спрат. И ще спрат да ви дразнат. И ги игнорирайте. Да, игнорирайте ги. За играта, хора. И ме убиха. Тук май ще загубим. Ще ме убият. Разкарай се. Money. Какво направим? Почвам да правя по-кратки видеа, хора, защото по принцип видеята са прекалено дълги. И на мен не ми харесва. Така че по-добре някакви... Добре. По-кратки видеа. Хайде, давай. Ще направим още 2 игри и Криси 9. това ще е за днес. Да.
И умряхме Пусках си тук. го, ама... Ама тия са големи кампари. Да, кемпери са. И почна да ми бъгва. Кемпери, много внимавайте. Да, те са най-лошите плеери във всяка игра, която се стреляте. И аз съм умрел. Еми, загубихме хора. Ние не ставаме за нищо в тая игра. Преди бяхме по-добри, но не сме играли от много време. Дайте да играем Ако ма оцелиш. Все пак важното е да е чил. И да, тази игра не сме отваряли от години. Да. Тая игра не сме играли от миналата година. Така че не бъдете токсик Аз в коментарите. Roblox и Fortnite. Така че може да не бъдете токсик. Хайде, давай рейди, Коментар. приятелю. Опа, изключи ми се телефона. Ари, давай рейди, бе. Чакай да си Ние не избира грандим герой. Brawl Stars. Да, не сме кидо там. Да. Давай рейди. Ние играем за фън. Давай. Важното е да играем за фън. Важното е да е фън и да не сте токсик. И да не грандите на като кидото. Бъркай си хета бутна в кофта. Викам. И да, не ставайте токсик като нашия приятел. Да. Аз съм токсик. Да, ти си токсик. Не го слушайте, просто си прави, че да е. Клипчето по токсик. Не дей. Не дей. Защото клипчето е family friendly. След малко Ние ще сме- направим family. Ние сме family friendly ютубъри. Да, ние сме Ти си chill ютубър. guys. Ние сме chill guys. Мартин, да. Ела. Тук имам чест. Ела. Взехме го. Разкарай се. На Fortnite ли играеш Разкарай или на се. Brawl Stars? Играеш сори. На Fortnite, мисля. Предпочитам Fortnite, хора. Аз пък не. Аз предпочитам. Ще да кажа нещо, което не трябваше. Убиха ме. Чуйте, не бъдете токсик като нашия. Да, като Криси, не бъдете токсик като него. И тук ще умрем всичките приятели. Ама бягай. Умирай. Не мога Имаш да 4 бягам, секунди. приятели. И пак умряхме, приятели. Ние не играем много. Не, поне една група. Здрасти. За първ път да спечелим поне купи Четири. в това видео. Аз след малко си тръгвам, приятели. Мои приятелчета, аз ще отида у Дайте нас. да изиграем една игра на Brawl Ball. Набързо, да. Бобол. Добре, една игра на Бобол и ще... Да, ще играем на Бобол. Аз съм с Дарио. И там ще пускаме Бобол. Да, ще правим топки. Не бъдете токсик. Аз не съм токсик. Аз съм една в кофта. Какво ще стане? Хайде, давай да В момента само започваме. да си намеря бролера. Да видим мапа първо. Мапа е достатъчно добър според мен. Мапа е Хайде, достатъчно. давай реди. Чакай. Бъди чил. Бъди чил. Да, бъдете чил, не бъдете като нашия Кристианчо, Токсик. защото той е токсик и е много гаден човек, защото е много токсик човек. Не бъдете гадни хора. Не бъдете гадни хора. Да, Уважавайте уважавайте приятелите ви семейството си и семейството си. си. Не вярвам. Аз се уважавам. Пусни ме. И не си ми от семейство. Да. Ама си ми приятел, така че те уважавам. Да, и аз. Да, ние сме просто приятели. Да. Двамата. Да. Вие сте повече от приятели. Не сме. Не бъдете токсик като него. Просто Да, той просто е прекалено токсик дете. Ще ни вкарат гол! Виждате ли колко е токсик? Не го виждате, ама чувате ли? Ако са глухи. Ето пак токсик. Ето вижте го колко е токсик. Хумър. Не, той просто е прекалено токсик. И много сме слаби на тази игра. А ти изв... Не, те са по-слаби. Не, те са по-слаби. Видяхте. Те са по-слаби. И ние сме слаби.
Ние тази игра не я играем, така че... Така че няма какво да ни... Решихме да я играем просто да се забавляваме малко. Каква е тази черна арена? Разкарай се! Стара черна дупка. Мале, Тук има герои, които даже не знаех, че съществуват и загубихме. загубихме. Много сме зле всички на Ние не тази ставаме игра. за нищо И в хора, тази след игра. още една игра ще си тръгвам, защото трябва да... Така че, хайде чао хора, ще се видим в следващото видео. Това видео Хайде беше чао за фън. приятели, това важното е да е чил.